Аз не съм гласувал за това решение, което преди малко вашият представител господин Цветанов коментира. И само от тази гледна точка, пак подчертавам, не знам дали аз съм човека, който има право да говори по този въпрос. Но тъй като той е много важен, трябва да споделя това, което смятам за важно. Това наистина беше решение, което групата трябваше да вземе в последния момент. Това е решение с голяма важност, тъй като то засяга въпросите на националната сигурност на България. То поражда само по себе си редица въпроси. Това, което мога да кажа, предполагам от името на моите колеги, е, че те са дали кредит на доверие на човек, който тепърва трябва да доказва дали той е в състояние да действа достатъчно последователно от името на държавата. Защото наистина в предишни години и неговите собствени действия са пораждали много въпроси, както и действията на голяма част от вашето политическо ръководство. Защото българският народ не би приел борбата с една групировка, в случая думата политическа партия е излишна, да се води със средствата на друга групировка. Ние самите не предлагаме такъв подход. Независимо дали става дума за икономическа, политическа или друга групировка. Този човек дълго време действаше в услуга не само на своята собствена партия, а и на самите вас. Защото много от медиите, от корпоративните структури бяха част от управлението на ГЕРБ. И това едва ли някой ще го оспори от трибуната. Момента, в който настъпи вътрешния разлом на тези политически, икономически и други интереси, разбира се, че е участвал, както са участвали повечето от вас. Само че защо тези, които са били удобни за вас до вчера, днес стават най-неудобните? Ако този човек, както се твърди, е поел ангажимент за държавническо поведение, ако той се отдели от досегашните интереси, с които е свързан, неговите действия ще трябва да бъдат оценявани по-отделно, защото времето за това не е много. Така че това е част от нелицеприятната... дръжте се прилично в залата. Част от нелицеприятната българска политическа действителност. Затова вие не можете да бъдете само нейни ментори, докато сте съучастници в този процес.